Малашевските гробища може да откроите автобиографичен мотив. Той е пряко свързан с изпитанията, през които преминава човек след загубата на близък. Подобни събития завинаги остават като елементи на паметта и спомена. След кражбата на фенера, болезнено трагично осъзнаването, че животът винаги побеждава. Неговият безмълвен триумф цари чрез своето материално присъствие дори на такова място, каквото са гробищата. Сивият вълк, черното куче. Кучето е събирателен образ на отхвърленият, неразбраният, неприятие, на различния. Кучето е винаги до човека, самоопределя се чрез вярната си служба и преданост към него. Именно като приятел го възприема част от групата ловци. И често, както се случва в повествованието на Радичков, по време на лов се появява неговият приятел, писателят Емилиан Станев. Много често ловците погазват човешките разбирания за добро и зло, правилно и неправилно. Един от ловците стреля и прогонва кучето, което поглежда с питащи очи. Защо ме пъдиш, човеко? В този въпрос присъства съмнение. В приятелството, в смисъла на предаността, в своята същност. А тази същност е и изменчива, както ни припомня лапландската легенда за човека вълк, когато по-късно всеки един лапландец открива в себе си. Глутницата вълци разкъсва различният, другият, не осъзнавайки, че тази другост е част от природната същност. Животът продължава и с разказът за глутницата не приключва до тук. Продължава се с пасторална лятна картина, която представя ежедневието на лапландско семейство, очакващо дете. Пред лаплантката се появява огромно черно куче с горящи очи, което откъсва парче плат от роклята й. Тя го възприема като зла сила, изпратена да й отнеме неродената рожба. Разказът има още по-неочаквано развитие, когато в устата на притеклия се на помощ лапландец, жената разпознава парчето от собствената си рокля. Противоречива е човешката природа, всъщност на всеки един. Злото, приело образ на черното куче или свиреп вълк, е олицетворение на тъмната страна на нашата същност, която се опитваме да скрием дълбоко, да убедим себе си, че не съществува, но винаги настъпва миг, когато тя проявява своя облик. Това скрито човешко зло също пренасеме през вековете. То ще е част от нас до края на човешкото съществуване. Тъмният трюм. Пространството на трюма е основополагащ за изграждането на идеята за съхраняването чрез пренасене във времето. Самият автор загатва за връзката, но питам се тогава, този тъмен трюм не е ли всъщност само една малка, една нищожна част от собствената ми душа? А накрая като че ли се превръща в обобщен образ на световната душа, всички нейни възходи, падения, търсения, намирания, страсти и желания. Трюмът е част от ковчега. Той е връзката с спасението и оцеляването, дори представя вечното плаване и търсенето на пътя. Трюмът среща писателя с различни животни, защото природата е част от човека, тя е около него, защото двамата, природа и човек, са свързани в една неразривна връзка. Чрез предметният образ на фенера можем да направим връзка с фенера от Малашевските гробища, като по този начин се постига романовото единство на текста. Различие откриваме в начина, по който той присъства и се появява в двата разказа, но идейното послание се препокрива. В Малашевските гробища се сблъскваме с всекидневната бруталност.
Майката открива, че фенерът от гроба е откраднат. В тъмния трюм се представя една повтаряща се необходимост. Повествователя всеки път взима ветроупорния фенер, когато се спуска в трюма, пали го и го качва на палубата. Фенерът присъства с прякото си и преносно значение в текста, както и с цикличността на неговата употреба. Майката пали фенера всеки ден на гроба на сина си до момента, в който фенерът не изчезва, а повествователят пали фенера всяка вечер. И както посочих, трюмът според повествователят е пространството на душата. В тази връзка ролята и значението на фенера придобиват абстрактен смисъл. Авторът използва този фенер из лабиринтите на трюма, осветява портрета на едно или друго същество, дългият път, който предстои да бъде изминат.